Sultana, Elena Sevgalo Torres. Elena Sevgalo Video. Султана. Това е котката Султана. Нали? Тя е на месарския пазар тук. И е като хлебарка в пакетче от чипс. Е тук хранат я специално. Жената тинтаизуне, типотизуне. И е колко кила дебела. Нали, Султан? Кукличка. А ето тук какъв е пазара. Това е пазара за месо. Страшна гледка. А сега ще ви покажа най-големия пазар за риба в Атина. Ето тук малки лавраки. Ето тук има и черипки по 2,50. Да видите тъкмо и цените какви са, но това са цените само на този пазар. На другите места е много по-скъпо. Лукамине. Това е като октопод нещо. Не съм яла такова. Но рибата е страхотна. Ето и октопод. Така. Така погледнете за какво става дума. Това е най-старата авора, дето и казват в Атина. Пазар. Някога тук са се събирали, тук се е правило всичко, даже изборите са били тук. Първите древни демократични избори на древна Гърция. Ето така. А сега е пазар за месо и за риба. Ето така. Хората работят. Долу е малко страшничко, страшноватичко. Е тук, защото е много мокро и се цапаш като ходиш, ама... Да. Е, това изпускат тези черното, което изпускат. Не знам как е на български супиес. Тия специалните животни. Вие ми си канаме, до. Йо. Не, сега ми обясняват ми, че прави проблеми камерата заради осветление. Аха. Ясно. Обяснява ми момчето, че ако направя с някаква друга програма, не правите това трептене тук, което се получава от самите светлини. Ето, не може хубаво да се снима, ама мисля, че не, и отблизо не става, защото прави проблеми камера. Така, ето тук има стриди, астакос, омар, ето гневичките там ги почистват. Всичко чистят, ако си купиш риба, да речем, те ти я почистват цялата. Ето тук само щипки от раци и най-различни миди. Най-различни. Стриди и миди. Така. Е така работят хората с гумени бутуши. Ето. Това е плукамя, пише. Само 5 и 6 евро да е. Тоест. Това е вид октопод, ама да ви кажа честно, не съм специалист. Знам как се готви, но какво е точно, не знам. Ето тук по-дребничките скариди са по 3 евро за катето близнакова специално.
Тя обича много скариди. Като дойде тук към Гърция, се си поръча. А ето и друг модел скариди. Тук са по 9, тук са по 17. Просто различни. Най-различни. А сега ще ви покажа едни много големи. Да видим те колко струват. Но мисля, че са замразени. 10. Не. Диафимис или го диафимис? С Ганов, на Ерсио Космос, на Птони. Τώρα του καλοκαίρι θα έρθουν. Δεν πειράζει. Ακόμα είναι νωρίς. Καλό παιδιά. Обяснявам, че тук е раничко още за туристи. Ети скумрия. Най-обикновена. Така, това е. Е така изглежда. Общо взето. Пазара. Та някога тук, Агора се казва това, са се събирали древните гърци, гласували са с едни специални топчета, черни и бели, за и просто. А сега е пазар. Най-големия пазар на Атина, казва се Варвакио. Искам да ви покажа другия пазар, който е отпред, където продават подправките. Всички видове подправки. Каквото ви хрумне. Ясно. Ето тук кардамон, червен пипер, царен пипер, всеки пипери. Ето това е магазинчето. Отново на Варвакио, нали? Това е обаче пред големия пазар с рибата и с месото. А тук ми е любимото магазинче това на мене. Ето го. Казва се това само. От тук може да си купите абсолютно всички видове билки. Всякакви. От лаванда. Само трябва естествено да знаете името на билката на гръцки. В моята страница във Facebook България-Гърция имам там, пускам публикации с наименованията на българските билки на гръцки. А ето това вътре е всичко това е билки. Не съмнявам се, че нещо липсва, абсолютно всичко. Ето така. Това е другия пазар, отпред който. Защото тук са само пазари. За месо, за всичко. За билки. Тук се продава тахан, петмес, който е за сладкиши. Сега ще ви покажа да видите какво. Паста от пастъци, т.е. пастъчено масло. Лешници за какао. Ето ги тия лешници за какао и на килограм. И ето цените. А това е от бадеми паста. Сладки. Лиго диафимис. Казвам. Ето така. А тук е този пазара за месо, който ще прикача към това видео, където ще се запознаете с една много дебела и много сладка котка. До скоро! Репортьорката от Атина.